Вече е следващият ден. Вчера ви снимах как направих леко почистване в къщи, тъй като днес пристига, той вече е пристигнал, но днес ще сглобят новия шкаф, който поръчах за коридора, с цел да съхраняваме обувките си в него, тъй като този, който имах до момента, е до половината на стената. На мен ми се искаше да сложа нещо, което да е от долу до горе, т.е. от пода до тавана. И си поръчах една етажерка Били от Икеа. По някаква случайност един от цветовете на етажерките Били е точно като този на паркета в апартамента, така че абсолютно даже не си помислих. Директно си го взех и днес ще го сглоби един човек, който ще дойде от Икеа. Ще организираме този нов шкаф. Също така ще отидем на снимки за един мой клиент, заедно с Ели. С нея също така снимахме нов влог за общият ни YouTube канал. Ще го прикача тук или тук. Още съм нова, така че не знам точно къде излизат видеята. Сега ще се оправим за снимките с Ели, а малко по-късно ще ви покажа как ще наредим шкафа за обувки и какви декорации, органайзери съм взела за самия шкаф. Ще снимаме бижута и локацията е Ring Mall, така че хайде да ходиме на снимки. Първо ще се преоблека, ще остана с този топ, но надолу ще сложа една поличка от Клише БГ и ще ви покажа целият аутфит преди да излезна. Това е плата панталон от Клише. Горе потника е от Zara. Обувките, които мисля да сложа, са ето тези обувки на New Balance, тъй като краката ми няма да са на фокус и си отиват с потничето. За чанта ще сложа тази от By Far. Модел е Миранда и цвета е супер красив. Отива на абсолютно всеки един аутфит. И това е финалната визия. Ще се видим в Ring Mall, където ще снимаме кампанията. Хора, Ели е при мен. Аз съм при Рали. Аз ще снимаме кампания за един клиент с бижута и ще ви покажем малко behind the scenes. Аз съм си сложила първия сет от бижута, който ще снимаме. Показах ви го малко по-рано в клипа, така че елате с нас да видите как се случва магията. Вече сме обратно в къщи и шкафът е готов. Първо обаче ще си направим едно кафенце. Може да видите малко част от вратата на шкафа, но ще си направим едно кафенце, тъй като съм доста изморена вече и ми се иска да ричарджна за малко, след което ще ви покажа новият шкаф. Ето го и новия раф. Това е финалния му облик, като единствено ще се добави ето тук едно малко рафче, като това по-горе. За момента съм го преместила в долната секция, тъй като имаме доста обувки. Тук оставих пространството празно, защото искам да сложа някакви декорации и да има възможност да си оставяме ключове и портмонета, карт-холдери и така нататък. В долната част имаме такива вратички, които не са прозрачни и долу съм сложила общо 4 рафчета, на които ще нареждаме обувки след малко. Първите неща, които взех за организирането на обувките, са тези дивайдери от Икеа. Идеята им е отдолу да влезне едната обувка, а отгоре другата обувка, така че сега ще ги пробваме. Надявам се да съм сложила рафчета под начин, по който да може да се побере на височина. За горната част на рафта, стъклената част, избрах много сладки рамки от English Home в различна форма. Тези са обли. Имаме ето тази, която е в нестандартна форма и ето този малък правоъгълник. Все още нямам извадени снимки, но ще ги нареда без извадени снимки вътре и ще сложа скоро. Искам да сложа тази светлинка тук, защото изглежда много по-хубаво, но не знам къде да я закача. Просто не знам. Някак си се оправих със светлината и почвам да подреждам и организирам средната секция, а именно отворената секция.
Приключихме с отворената секция. В ъгъла съм сложила една лампа типа гъбка от Zara Home. Свещичките са от Pepco, различни размери. След това съм сложила чантата, която нося в момента, именно това мини Soho от By Far. Долу имаме поднос, който е от H&M Home и на него съм наредила карт холдер, слушалки и слънчевите си очила. Почваме с витрината. Ето така се получи и първото равче от витрината с стъклените вратички. Тези неща тук супер много ме дразнят, но няма как да се покрият. Тази поставка за свещ е от Shein. Самите свещички мисля, че са от Юск. Както ви казах, рамките за снимки са от English Home. Отдолу съм сложила тези две книжки. Тази на Dior е от Zara Home, а тази отдолу е от Amazon. Най-отгоре слагаме най-често обувните обувки, а именно кроксовете ни. Има много готини чармове, които си поръчах от Shein. На този пише On Wednesdays we wear pink. Като моите обувки са по-малък размер, очевидно, тези се побират страхотно и мога да побера 5 чифта обувки, но от друга страна тези на приятеля ми въобще не се побират, което е малък проблем. За момента съм сложила само 2 чифта, а отдолу съм сложила още 2 чифта негови обувки в дъстбагове, тъй като не ги носи толкова често. От тази страна съм сложила кутия, в която държим повода на кучето, ролери за косми и наградки. За момента ще оставим етажерката по този начин, докато не дойде допълнителното равче, което чакаме, а до тогава ще гледам да измисля начин как да съхраняваме обувките на приятеля ми. След като правихме шкафа за обувки, нямаме други задължения днес, свързани с апартамента. Много от вас искат хаус тур, но все още не съм готова да снимам целият апартамент, тъй като имам няколко неща, които искам да променя. Като за начало трябва да си взема масичка за кафе. За момента съм си набелязала една стъклена масичка. Много хора ми казват да не си взимам стъклена масичка, защото ще се нацапа. Може би се прави. На този етап имам стъкло върху трапезната маса и се чисти доста лесно, но за жалост тази, която съм си харесала, е изцяло стъклена, т.е. и кръчетата са изтъклени и не знам това как ще бъде, особено с кученцето. Това е масичката, която съм си харесала. Може да видите долу по средата стъклената маса. За жалост нямат налична в магазините им, нито тук, нито в Пловдив и трябва да си я поръчам без дори да съм я видяла, което естествено не ми допада. Бих искала да я видя преди да я поръчам, но мисля, че ще е оптимално за този хол, тъй като по този начин ще се вижда красивият килим, който аз много си харесвам. Също така бих искала да направя няколко промени по стената, на която се намира телевизора, тази, която е отляво на мен. Като цяло имам още доста неща, които искам да променя и не съм готова за хаус тур, но ще направя, когато се чувствам една идея по-реди. Със сигурност намирането на мебели в България е изключително трудно. Всичко, което си харесвам, е от UK-ски или чуждестранни фирми, които не шипват до България, което е супер кофти. Например, огледалото, което седи зад мен от Zara Home. Подобен тип огледало съм търсила може би месеци наред, още преди да се нанесем в апартамента и не откривах абсолютно никъде. Или ако откривах, беше без доставка до България или доставката струваше повече от огледалото. Като цяло съм си мислила, че процеса на обзавеждане и декориране е процес, който никога не приключва, просто защото представите ми се променят нон-стоп и не мога да преценя и да се спра на неща, които ми харесват за дългосрочно. Доказателство за това е и шкафа за обувки. Много го харесвах като го поръчах. Наистина много ми беше удобен, но ето, че смених и него, въпреки че е точно на 3 месеца. Хубаво е, че майка ми реши да го вземе, т.е. все пак някой ще го използва. Ако искате да ми препоръчате магазини за мебели, съм изцяло ваша. Долу в коментарите може да напишете каквото желаете. Но имам чувство, че съм изровила всеки един магазин. Въпреки това има неща, които все още търся и не намирам. Нямам нито една картина, което също много ме садва. Но ще намерим. Ще намерим и ще сложим. Мисълта ми е, че хаус тура е една идея по-далече в бъдещето, отколкото си го представях. Относно всички вас, които гледат и ме последваха след първият ми клип, исках да ви благодаря. Наистина означава много за мен. Получих супер готин фидбек от много момичета тук в Instagram и в TikTok, което означава наистина много, много за мен. Надявам се влогчето да ви е харесало и ще се видим другата седмица.